Здравейте, аз съм доктор Бойко Пройчев от София, България. Щастлив съм да се лекувам в Ятрико Диабълка Нико Кенто от един месец. Стигнах до тук по съвети на свои колеги от София, които познават този медицински център. Искам да споделя своето задоволство от нивото на компетентност на онкологичния департамент и своята благодарност лично към доктор Туротоглу. Искам също да споделя, че нивото на лечение в Ятрико Диабълка Нико Кенто е същото, каквото е в Memorial Hospital, Нью Йорк, където аз съм се лекувал в течение на 6 години. Мога да пожелая на тази прекрасна болница да запази своето високо медицинско ниво и да обслужва пациенти от цял свят. Благодаря ви.